И здравейте хора, аз съм ФРБГ и това с мене Тя до Коледа. Хайден Килър. Да. Ма нещо пак ми се е багнал тъпия ти герой. Нагоре. Това какво е? Чакай, още не съм такова дошъл ти. Мама, много обичаш такива пирамиди. Да, доста ги кефят нагоре. Това съм го направил за по-хубаво. И само да ви кажа, това оцеляване е смисъл. Давам... Чакай бе! Дават ни... Аз давам някакви неща в тия честове. И с тия неща трябва да намерим хубаво място, което да направим да такова ме сложим фойерверките и на нова година да гърмим. А тогава ще има клип, разбираш. И какво ще кажем? И епизодите ще са по 10 минути, защото иначе за 20 минути аз вече съм направил. А това и аз мисля и там горе на хъмчето, дето са дърветата. Там отгоре и направо си гледаме туф, как се изстрелва. Там в честовете има всичко, което сме служили. Тук пише неща необходими за оцеляване и бонус съндъка, който вътре има брони и глупости. Само да кажа, това не е някакво нормално оцеляване. Мога вече вземаш по едно нещо, виж. Например, тази линия взимаме аз, пък ти другата. Да. Тук сме си служили по едно честче. Имаме литра. Аз ще взема фойерверките, защото ще ни трябват. Аз съм служил и такива, защото мога ни потрябват хора. Не сме сложили на един так. Сега да има 100 чест. Ами давай. Не, що първо този трябваше бе, тапун? Ти бонус съм да пишеш. Като те. Нищо не виждам. Бегай, бъгло. Нищо не виждам. Оста. Аре бе. Ето, чакай да си взема нещо. нещо. Направо, какво има вътре. Ето, тук има такова за елитрата ти, ако ти трябва. Аз мисля да си я ползвам. Това е малко варни вътре. Така, трябва да ни напълно като почна да се чупат елитрите. Защо не съм служил? Имам каска, окей, готово. Това дървена кирка. Ти какво искаш да чипаме ли? Взе ли това дето раничкото дето? Да. А сега всеки да си пръсне своите чанти. Тук. Аз се пръснах, но ми лагва, няма интернет. Добре, готов съм. Браво, батко. Защо не си взе ракетите, бе? Как взел съм си? Има още един стак. Тук вътре в това, бе. В бонус съндък. И направо можем така. Майко! Вчера си летях. Се им бяхме да направя едно такова. Не е оцеляване, просто да чекна. Телефона е ужасно летенето се лети. Да, и е трудничко. Аре следваме да видиш къде ще го правим това. Тук съм го изровил, виж, тук има колт, аз ще го взема, защото ще ни трябва. Кол! Добре, шеф. Тук при мен има камък, какво искаш, ала? Ужасно замофа лети. Аз съм като другите хора, направо след 3 камъка да си правят така. Ако предпочитам тази да се иска, бе. Толкова... Имам да обработвам, клипа, ужас. Не, ужас, ама за на мапа. Да, бе. Пилот ли си? Знаеш какво ще стане, като не ги обработва. Какво? И в тях няма говора. Дето съм, ще ги направя, няма говора. Тук направо си е тръпач. Аз съм взел кафявата раничка. Вътре може да си слагаш някакви неща. И това не е раница. И също очаквайте на утре или някой друг ден да кача на Емералда, как правим коледната ЛХ, защото малко се забавяха, не ми се играеш толкова много, но така ще го направим. Че на тебе когато се е играл? Трябваше има клип за бъдни вече, ама не ми се занимаваше. Имаше на мап. Аз имах. Къв? С новият ти герой, дето аз отворих 20 клипа и не се... Не, бяха 2. Аз отворих поне 20
чести не ми се пада нищо. Даже и Рико на Brawl Stars. Даже го бях заснел и не се записа. Което е много гадно. Айде бе, тия ракети са щупени. Но живота е такъв. Аз знам къде ще ни е мястото. Никчо. Качих един епизод на Minecraft, да. Какво? Качих един епизод на Minecraft същия ден. Ага. И 7 минути на епизод, как такова крол, браво на Никчо. Това тя е елитри. Те, моля играй с тях, аз ги разучих леко. Не знам как си играят. Кое бе? Елитри? И то трябва на 10 бокчета от земята, за да мога. What the fuck, аре бе, тъпя интернет, бе? Де, що си го направил така, е? Тук е много грозно. What the fuck е това? Е, тук хора искам да го направим. Виждате ли? Ела да виж тук какво има. И умрях пълно като някой букулка. Слаба. Бата, но яко. Виж тук каква лентичка има някаква. Ми да, аз искам ето тук да ни е. Тук ще си направим стълбички. От! Това е много гадно. За съжаление ще е така. Идвам за теб. Да, и да събираме дърво вече. Спарта! Това дърво, я виж. Ела виж. Къде? Това няма го чупа. Да, това е мега яко. Да, бе, брат! Откъде, бе? Не знам, просто почвам да се приземявам и умирам. Защото съм ретард. Не мога да. Гледай, брат, това много тъпо са го направили. Замисля се дали да си взимаме литрата в моето оцеляване. Взимай си, разбира се. Как това, ако трябва всеки път да прави някакви бокчета? Какви са ти, това ще го фърля буклука. Аз ти казвам. Не гледай клипове с елитра. Къде съм? Не знам. Правиш, бе, идиот. Ама уби, бе. Бе, що не си сложил легла там? Какви легла те го на тебе, бе? Да се спам. Сега това не знам къде е и се развали всичко заради теб. Айде, бе, дева, майка ви, дева, умрела, бе. Какви са ти умрели неща? Тия буклуци нищо не стават от тях. Дай не сме напреднали, само се разхождаме. Я включи на ден, че нищо не виждам. Еми, не знам къде ще го правим това нещо. Тук само гора хора, не става. Чакай, там виждам гладко място. Не е тъпоше. Това място си беше яко, ама ако някой не беше умрял. Кой ти? Защото ти умря 300 пъти. Ами, защото ти умря тогава, като си по играта. Умрях, защото ми лагна, аз дори не бях скочил и умрях. И тъпят интернет за това. Причини? Аз не мога да се обърна заради лагове, заради интернет. Викаш, що умрях? Не знам какво е твоето извинение. Та има планина. Тук е хубаво. Моцята го такоме с първи. Не знам, може, защото не. Да, това е много слабо, човек. Да, броня от не мога. Не те пази изобщо, само съм... И аз не знам какво. По-хубаво да такова с Iron Man, че по-бързо. Тупите. Така се ползва. Iron Man се ползва за това хора, да чупиш дърва с него. Браво те, прот. Тук Соно копае с дървена брадова.
Копаеш го, седно го копаеш с ръка. Не, вярно, виж, по-бързо. Имаме някакви раници, глупости, не слагаме. Може тук на хълмовете ще стане. Да, ми там, аз там мислих, ама не, умрехме. Чакай да дойда и аз. Ще го играя в стил GTA 5. Е, тук на хълмчето може. Къде си бе? Елапс, такой си при мен. Аз си оставя нещата. What? Що не се отвори това бе? Да пие литри. Добре, имам 17 дърво. Аз имам 52 камък, така че направо. Дей, приземих се без да ми вземе демидж. Нимчо, това е игра. Запомни го. Да, ти трябва да помниш много, значи. Дай дърво. Вземи, чакай ето ти тук. Аз имам хубаво. Мацко. Ето ти. Елай си вземи това бе. Лагва ми, не мога да се кача по планината. С кое се чупи тия бе? Кафявото говно къде е? Ето от тук бе. Так. Ракет. То ти пише какво има в него. Това е много яко. Но ако знаеш какво пише това. И добре хора, аз мисля тук приключвам първи епизод. Тук малко експлорвахме да видим какво ще правим. И да, това ще края. Абонирайте се, лайкнете клипа. Клиповете са по-малко, по-кратки, но да са повече. Да има повече контент, защото като са по 20 минути, аз ще я превърта много бързо. Да. Не, че ще превърта ми, само махаме тия блокчета и почвам да ги стрелки и то. Ама не, че има някакви яки неща и глупости. Така че хора, чао. Чао. Искам тук